Здравейте, готини хора и добре дошли! Аз съм Diabolical и днес продължаваме да играем Spider-Man. В предния епизод намерихме скривалището на черната котка и също така разбрахме, че Мартин Ли всъщност е един от първите случаи, върху който е бил експериментиран с Devil's Breath. Дяволският дъх. Общо взето. Тук от предния епизод се подвизавам с този черен костюм, който всъщност е доста готин. О, това е хипер много мадразни, казвам го всеки епизод. Така, сега трябва да отидем чак там. Нямаме ли... Мисля, че имаше... Аз се минах в предния епизод. Добре. Сайд квест съм го минал, значи остава само мейн квест. То защо има ли някой, който да го слуша, освен аз очевидно. О, шет, много ма бият, бе. Направо ма шамарят. А, какво е това, бе? А, това е с пиджана. С гълъбчето. А, дали да направим тук един... Research Token. Той не е по път. Ама не, ай, ще се придържаме към мисийките. Добре, ако остане време ще направим Research Token-а. Защото някой ресърчове... са доста... доста интересни, или някои от тях не са просто тип иди събри това или иди фиксни това, напред това. Имаше един, който си беше направил като сайд квест. Беше доста дългичък. Някой друг път, пичове. Сега имам доста важна задача. Той вече го прибрах един път. Какво се прави? Че не мога да набия втори път ли? Прави се на коравичек! Няма да има още много дълго крав. О, шит! Значи ще трябва да направим първо и така. Аз ми става ясно сега, кое ще трябва да правим. Е, тука не може да го искаме. Искам да го убия с...
Точно така, тихичко, тихичко. Така, сега моя радар показва, че долу има още. Аз се качая тук горе. Трябва да действаме спокойно. Ето там има някакви снайперисти също, които ще е хубаво да им видя сметката. Да. Даже съм с моя нощен костюм. Така, там има двама. Опа, то се прави нещо. Аз сега се опитам този бастун да го прибия, ама... Шит! Ко му стана? Защо не го фана? Сега всичките ли ги извика, бе? Гадино! Уебомб. Искам да мина малко с минички да видя как ще се справите. О, точно то с май няма пром с мината. О, добре! Значи все пак не извиках много. Я да видим това как мога да го направим някъде, мога да го фърнем. Дали ще мога да го сложа? Ех, то с кафе тъп. Да бе, точно той се опитвам да прави човек. Чай, тоз нещо ма притесня там, я да ги пратя малко по-нагоре. За да може тоз да си отиде тихичко. Пич, защо не дойдеш и тука? Да видиш има ли нещо? Има ли бе? Я по-близо. А, аре бе братчет. Е тука. Дали успя да извика на някой? Сега, ето къде сложа една мина. И се праждосвам. Даже ще отида пак на тая лампа. И сега той ще го извикам ай там. Аре бе! Той нещо се бъгна. Значи, ще си играете. Той ще го обърна тука. Той ще го дигна така. След което... Няма други идиоти. Тоест направо си отива. Spider-Man, leave now. My men will handle this. Sable? Lee wiped out the agent stationed here. They're not handling anything. You have been warned, superhero.
То също е прибит. Искам малко минички да, да пробвам, но явно няма да стане номера. Ууу, гледай тези звамчета какво правят. Добре, сега ще накараме този да дойде насам. Този го дърпаме. Е, това е най-стелт мисията, която съм правил. Някога, бе. Айде, всичко е долу. Долу! Те хубаво ги изртах, че... Сейбл ме добре на threat, но тези хора са looking to team up. Tired of you harassing our agents, Spider-Man. This ends tonight. You guys think I took out your men? You gotta be kidding me. Опа! Как ги мразя тия летящи? Какво се става тук, бе? О, то са дома би, а? Добре бе, те шо не мрът? Добре, тук е един по-малко. Почвам да подозирам, че тези като ги свалиш от въпросното им нещо, стават наземни. Тук трябва има един. А, са правиш тук на бат спинди, няма да стане номера. Уу, бахти буста. Why are you so heavy? Защото не е леко. Ето я, бе. Ето я нашата котка, бе. Give me one good reason I should not kill you right now. Listen, I don't like you, you don't like me. But Lee has your client inside this building right now and he's gonna kill him if we don't do something. We could fight each other, or we could fight Lee, but not both. Едва ме нави. Едва ме нави. Кога ти кажа? We're good. You will help me secure Norman. After that, I make no promises. Works for me. Lee's out of control. You secure Osborn. Вратата. По принцип съм съгласен, да. Okay, no more running. This ends tonight. Че, че, въобще не видях тук какво се случва. This is insanity. I have to find a way to reach the Martin Lee I know. The man who built Feast. Или надолу. Предполагам, че сме надолу. Може би не. Може би това е грешно предположение. Добре, нагоре сме.
Дали не е това горе? Не бе, бастун, аз тук дойдох. То няма нагоре. Дали дойдох от тук наистина? Да, от тук дойдох. Къде да го търся тоя бастун сега? То нагоре не е със сигурност. Гледайки как няма... Няма таван. Вау. Find Norman. Аз почвам да се съмнявам. Да би някой от тия врати да трябва да отворя на асансьор. Не. Охо, ето го е. Оп, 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 искам да се кача някъде на по-секюрното място. Че, какво става тук, защото тия неща са така в левитирата? Още надолу ля, бърчета. Ето го, ето го, сега ще го нашамарим, бе. Да, това го видях. Не думай. Малко по-рано. А, сигурно докато съм ходил натам. Martin.
I was trying to help. Айде, стат, какво ста? Вау! Е, тук стана боя. О, чакай, в момента мога хво съм. Enough ли? Бастунжи. Оп, оп, оп. Ти ще го фаниш ли? Ще го фаниш ли? А ти? Ало, ти добре ли се фаниш мене? Паяка, знаеш га. Ето и моя фаниш. Тук беше удар за удар. Здравей! Виж какви шамарчета ядеш, а? Няма да стане тъй, както си го мислиш. Аз съм и във въздуха съм, и на земята съм. Няма фанища и лесно. Обаче, виж, аз тебе мога да щупя. Той явно са... Какво стана? Какъв е тоя? Те ще казвам, че като пусти 3-4-5-6 магийки и се измаря. О, тука нещо не ми се получи. О, тука пък се призмих, баш гато не трябва. Явай. Скаш вземеш това. О, тука ще има удар с голямото нещо. О, това му обаче му взима много от силата. Опа, искаш още един удар. Няма да се разберем тъй. Сега ще ми пуснеш демони, да. Аз ще ги набия. О, бягай! Искаш едно така, а? Искаш още едно така, а? Искаш още едно. Опа, бягай, бягай. Тук бях много накосъм. Много накосъм. Няма такива работи. Ух, някъде избягах.
Добре, идеята е тук сега да съборят демоните. О, не, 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 не големия! Окей. Пробвай пак. А? А? Ще пробваш ли пак? Добре, тук е за малко мафана. О, не! Чай да го набием него малко. О, без острието, дали ще е по-слабичък? Не баят. Уу, да, фейс! Хо-хо-хо-хо! Окей. Това ми хареса. Даже взех ачивмент някакъв. Котенцето ли идва? О, не! Това е ото! Как не се щупя? Е, тук вече е трудното ми се струва. Направо ма смачка, не знам какво направи. Тос обаче е... Какъв е доволен някакъв. You can't imagine how satisfying it is. Ready for your final act? Добре, значи ще имам някаква финална битка с Ото, която няма да е сега. Малко ще ближим рани, сигурно. Hey. Ставим пълни дружки с писенцето ми се струва. Right now. He needs a hospital. No. No hospital. Feast. Там сега ще го закарат при Моралес. Там си оправят работите. Ще му предаде щафетата, може би. I need to speak to your head doctor. There's no doctors here. Who's running this place? Me, mostly. Oh, okay. Well, it's been a while, but I'll do my best. I'll need masks, gloves, right. Whatever you have that's sterile.
thank you. You can thank me by not dying. Малко се размекна. Oh my god. Але, още един се размекна. Въх, какво стана тук? А ще го правят? Ще го закърпят там малко. Ма разбира се. Много ясно. И ако не беше, те зафърлям. Къде е лелката? Е, лелката къде е? Къде е? Питам лелката. Ето я. О, това е тъжно. Where are you going? I need to find Otto. He has the anti-serum. I don't know if I can beat him. Maybe you can't. Maybe Spider-Man needs help from his friend Peter. What? Peter helped build those arms, remember? If anyone can find a weakness, it's him. Good point. Надъха ли го? Вече няма нужда от почивка. Рязко си почина. Да. О, я виж ти. Обаче усещам, че тоя паяк е някакъв такъв шпионин. Дали? Не. Това се е... Паякът, паяк? Вижте, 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 вижте. Вау, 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 вау. Ето тук стана работа вече. Истинския Спайдърмен е той. Има силата без костюма. Значи, само костюм му трябва. Това беше добро. Ядем сега какво се случва тук из нашия любим град. Къде съм аз? Аз съм на фист. Добре. А къде трябва да отида? Мисля, че още не ми е излязла точката. MJ's right. I built the neural interface. That means I can destroy it. There must be something at the lab I can use. Отиваме към лабораторията, може би. Добре, skills. Имам една точка. Да, ама аз казах, че тия не ме влекат много. Събираме две за това. Окей, ами, приятели, това ще е за този епизод. Следващия епизод продължаваме с лабораторията и може би битката с Ото. Не знам какво не очаква напред. Има доста неща, които не сме взели всъщност. Но може би няма да се фокусираме върху тях. Така че ще сме върху основната мисия и ако излязат някакви сайт квести. Та това е. Ако епизодът ви е харесал, палец нагоре. Аз ви пожелавам всичко най-хубаво и ще ви очаквам отново в следващия. Чао, чао!